Организираната престъпна група, която поради някакво нещастно стечение на обстоятелствата е на власт в бедната, изстрадала и ограбена държава Абсурдистан, е поела банкови гаранции, за да може киевската хунта да изтегли нови заеми. Държавата, измислената държава Украйна, отдавна е в фалит и банките не са склонни да отпускат пари без съответните поръчители, съответните гаранти. ОПГ-то, което управлява Абсурдистан, е подписало гаранции до 2065 година. Кой ще връща тия пари? Хунтата от Киев? Не, категорично не. Както има една стара българска приказка, парите ще бъдат върнати, когато чумата върне на хората децата. Тези пари ще връщат нещастните жители на Абсурдистан, техните синове и техните внуци.